Здравейте! Дори няма значение как се казвам. Важна е целта за това видео. Тя е да достигне доколкото се може повече хора, които да се включат в благотворителната инициатива. Надявам се, инициативата да предизвика вълна от действия, като всяко друго чалънж предизвикателство. Вярвам, че ще се включат много хора, защото идеята за това видео не са поредните харесвания, коментари или други дивиденти, а заедно с много малко да направим много голямо добро. Да дарим светлина и усмивки на децата в нужда. Целта на предизвикателството е да съберем минимум 100 играчки и да напълним тази елха тук с подаръци. Всички тези играчки ще достигнат до деца в неравностойно положение от община Казанлък и региона. Повече информация ще може да намерите в описанието към видеото. Като всяко предизвикателство и това си има условия. Всеки участник трябва да закупи подарък или да възстанови играчка в добър вид, която да изпрати за благотворителната кауза. След като подаръка му е в ръката, трябва да направи видео, в което да изпее фраза от песента с червените бутушки и да предизвика минимум други двама приятели да направят също. Важно! Заснетото видео трябва да бъде качено във Facebook с хаштаг SantaMask2020, за да може да съберем всички видеа от кампанията. Точните фрази от песента, които трябва да бъдат изпълнени, може да бъдат намерени в описанието към видеото. Така на края на кампанията ще съберем цялата корена песен, изпълнена от нас, хората участвали в тази кауза, в едно видео, което ще остане във времето и ще затвърди добрата кауза и всички усмивки, които заедно ще донесем на децата. Инициативата също има за цел да покаже, че през тази тежка година и всички тези трудности може да върнем корения дух и позитивното настроение чрез добро дело. Нека аз започна предизвикателството и песента. С червените бутушки потропа дядо Мраз. Предизвикам Кристиан Янков, Деслава Кюмирова, Христо Хебаров, Георги Радев, Михаил Рачев, Марио Кушев и Константин Младенов да направят също. Аз сложих своята маска. А ти? Сега, като станахме само двамата, според теб, нужни ли са ни супер сили да върнем корения дух, да заменим думи като пандемия, вирус и локдаун с коренна песен, подаръци и благотворителност? И аз така мисля, не са ни нужни супер сили, просто трябва да го направим заедно.